Този часовник не е за всеки. Той е създаден за точно 112 души. Това е официалният швейцарски часовник на футболен клуб Левски. Създаден в партньорство с нас, VIP по повод 112 годишнината на клуба. Часовникът е Swiss Made, с швейцарски механизъм, сафир кристал, недраскаемо стъкло и водоустойчивост 5 бара. Качество, което отговаря на историята зад него. Към всеки часовник има специално послание към отбора с ръчно изписан пореден номер и, забележете, лично подписано от Наско Сираков. Произведени са само 112 броя, като всеки един е с индивидуален гравиран пореден номер. Тази серия няма да бъде повтаряна и е силно колекционерска за феновете на отбора. Това е официален лицензиран продукт. Може да го намерите при нас, VIP.